И здравейте, хора! Ето ме. И вижте, ЦСКА Левски дава. Може когато е качен да го дават още, не знам. Пишете долу в коментарите, вие за ЦСКА или Левски сте. Аз съм за ЦСКА. Обичам много червеното, но и много други цветове. Аз се правя от Левски, защото всичките ми приятели бяха за Левски. Но иначе винаги съм си бил за ЦСКА. Един път. Чакайте, че това е нов клип и ще си ги направя. Ще ги направя. Давай. Ужас! И си щупих тук едно. Това последно много. И кажете дали така ви харесва повече. Фейскам. Вие ми знаете лицето, така че кажете ми как искате с фейскам. Ама дори да искате във фейскам, не знам дали ще мога да сложа. Я чакам. Не, сега не мога. Това сме типа. Обръщаме. Някак сега какво да правим? Гледаме координатите и когато спреме да скачаме, не по-скоро не знам ще пазя. Значи към 600 някъде. Гледайте сега как ще се разбира. Дори си пускам оцеляването. Не, доста ще. Така беше по-злата, по-злата. Така. Тук лук, тук вода.
сега ще отидем в замъка да търсим. Аз също знам къде е. Да се видим в ада. Обе, не мога да се почъкна. Чакайте. И така, искам да ви кажа... Ох, извинявам. Четли път може да спре по време, защото максимум 6 минути. Чакайте, това може да се мести. Ей, тук е. Чакайте. Ще се върна, когато съм на замък.